Здравейте, приятели! Сега ще ви покажем, когато имате проблем. Например, нещо да ви запали фрезата, защото това е моя мотоблок. Нали, като дърпаш, тя гърми и прави пух, пух. Знаеш ли какъв е проблем? Ще ви покажа. Ето вижте, това е клапан. Това клапан, ето вижте как клапче. Не трябва да се клапче. Ето вижте, не трябва да клапче този клапан. Това е проблем. Гледай сега този клапан. Не мърда. Това означава, ето болт се разлабил. Виждате ли? Значи почвате, въртите този болт и пока. Оп, свали го. Така. Така. Виждате ли сега? Виж, клапана какво прави. Не трябва да прави така.